Знаете ли, че зелен кардамон е не само ароматна подправка, но и истински здравословен супергерой? Стойте с мен, за да откриете 10 факта за кардамона, които ще променят начина, по който го използвате в кухнята и в живота. Факт първи: зелен кардамон е една от най-старите подправки в света. Кардамонът се използва от над 4000 години в Индия и древен Египет. Толкова древен, че дори фараоните са го обичали. Факт втори, известен като царицата на подправките. Със своя уникален аромат и вкус, зелен кардамон е наричан царицата на подправките. Той прави всяко ястие по-специално. Факт трети, помага за храносмилането. Кардамонът не е само вкусен, той също така подпомага храносмилането и може да облегчи киселините. Факт 4. Свеж дъх на момента. Ако имате нужда от бързо освежаване на дъха, просто дъвчете няколко зърна кардамон, естествено освежава. Факт 5. Силен антиоксидант. Кардамонът е зареден с антиоксиданти, които помагат в борбата с свободните радикали в тялото. Факт 6. Помага за понижаване на кръвното налягане. Някои изследвания показват, че кардамонът може да помогне за понижаване на кръвното налягане. Малка подправка с голямо въздействие. Факт 7. Подобрява метаболизма. Кардамонът може да ускори метаболизма ви, като стимулира изгарянето на мазнини. Полезен съюзник в здравословния живот. Факт 8. Противовъзпалителни свойства. Заради своите противовъзпалителни свойства, кардамонът помага за намаляване на възпаленията в тялото. Факт 9. Изключително гъвкав в кухнята. От чай и кафе до десерти и яхнии, кардамонът добавя ароматен и леко пикантен вкус към всичко, което приготвяте. Факт 10. Кардамонът също така подобрява настроението. Зареден с ароматни масла, кардамонът може да помогне да се почувствате по-добре и да намалите стреса. Точно това ни трябва в ежедневието. Това бяха моите 10 бързи факта за зеления кардамон. Знаехте ли някой от тях? Споделете в коментарите кой факт ви изненада най-много. А ако сте тук за още здравословни съвети, хакове и гейминг съдържание, не забравяйте да се абонирате за Healthy Hive Gaming. Ще се видим в следващото видео. Финални кадри с призив за абониране и препоръчани видеа от канала.